откриха кабинет по репродуктивно здраве във Враца. Той се намира в сградата на Втора градска поликлиника и е първият за Северозападна България. Реализиран е по инициатива на фондация Искам бебе. В Северозападна България от преди година и половина започнахме активна работа, но национален кабинет по репродуктивно здраве, който да могат да се прегледат пациенти от Северозападна България със специалисти от всички клиники в България, ни се случва за първи път. Това реално е първият национален кабинет по репродуктивно здраве. В него специалисти от цялата страна ще извършват безплатни прегледи на двойки с репродуктивни проблеми. А в момента държавата работи с над 33 клиники вече, които имат сключени договори с Държавния фонд инвитро, така че всички тези лекари, които работят асистирана репродукция и имат сключен договор с Държавния фонд инвитро, ще могат да дойдат тук и да преглеждат и пациентите да имат правото на избор. На откриването присъстваха и специалисти по репродуктивна медицина от градовете София, Плевен, Пловдив и Шумен. Ще работя за първи път във Враца, да. Чувал съм, че тук региона има известни демографски проблеми и ще се радваме да допринесеме, да обърнем тази тенденция, доколкото е в нашата сила. Много добре работим една с фондация Искам бебе дълги години. Надявам се да продължим да работим. Да, и аз или мои сътрудници ще бъдат едни от тези, които ще участват в тези консултации. Очаква се кабинета да започне работа от следващата седмица. И те първа очаквам от тях да се състави един график, по който те ще идват и хората от трите области, Видин, Враца и Монтана, ще могат да идват тук на място при лекарите, които се изберат. Водосвет и молитва отслужи врачанският митрополит Григорий за успешна и ползотворна работа на новия кабинет. А организаторите пожелаха тази стена зад мен, а и тази стена да се запълни с снимки на жадувани бебета от Враца и региона.